Здравейте, казвам се Жасмина, собственик на кафе Жасмин. Заповядайте да покажа магията на печене на кафе. Тук е нашата пекарна. В момента печем първа печка, средно изпичане. Не е машината, на която подпираме кафето. Тук имаме пълначка, лепачка, урите с които тестваме кафетата. Още една лепачка. Тук имаме малка лаборатория, с която измерваме изпеченото кафе, както на суровото. И ще ви покажа. Суровото кафенце. Тук, например, имаме Колумбия, мокър процес. Тук имаме Танзания, меден процес, анаеробна. Съжалявам, че не може да усетите аромата, уникален. Бяхте малко част от пътя на кафе Зърното за вашата чаша. С дестонера проверяваме кафето има ли малки частици, които не са кафе. Може да бъде боб, може да бъде царевица или камъчета. В случая всичко е само кафе останало. Слагаме го. Чакаме 4 минути. Обожавам аромата на кафето в около 160 градуса. Когато достигне, тогава е йелуинга. Няма такъв аромат. Много е млечно, много е меко, плодово, уникален аромат. Първо след като смелим кафето, помирисваме да усетим аромата, анализираме какво усещаме. След това и на този етап млечен шоколад, усещам карамел, доста сладко, доста карамелен. Но сладък карамел, нали? Не е горял. Разшупваме коричката, break the crust се казва. И първото, което усещаме е не се повтаря. Да. Би трябвало да е късно вкуса. Загребваме малко.
Сега започва йелоинга. При тази фаза на вечене граналата започва да разкрива аромата си, който е уникален и неповторим и само един кафе пекар може да го усети.